Здравейте! Аз съм Вася, а вие гледате Code Fashion TV. За първи път събитието Знаменитост на годината се провежда заедно с наградите Business и Fashion Awards. Кой ще вземе статуетките? Гледайте в репортажа! Гьошев, който е и организатор на събитието. Християн, здравей! Здравейте! Какво очакваш ти от тази вечер? Как ще протече за теб? Изобщо разкажи ми малко повече за организацията. Очакваме едно много хубаво събитие. Всъщност две. За първи път в България провеждаме тези две събития, Знаменитост на годината и Business Fashion Awards. Аз съм организатор. Благодаря на Цвети Разложка, че ми предостави патента на Business and Fashion Awards. Благодаря и на госпожа Маринела Рабаджиева и на хотел Маринела за организацията, за предоставената възможност да проведем тук тези две събития, както и за целия сапорт, който ни оказва. Миналата година имаше и благотворителен търг, средствата от който отидоха за родители, които имат репродуктивни проблеми. Сега планира ли се нещо такова? Точно така, ние ще съобщим и една хубава новина. Всъщност имаме резултат, родено дете от миналогодишния търг. Ще го покажем тази вечер на екраните. Тази година пак предвиждаме същото нещо и се надяваме до година да имаме не едно, а две деца родени. Това е прекрасно, пожелаваме от сърце. Кажи ми обаче за ревютата. Очакваме да видим някакви колекции, нещо специално. Точно така, ще има 4 броя ревюта. Та на 4 различни марки, като едната е с диаманти. Всъщност първото ревю ще покажем едни красиви диаманти. А другите или за сега ги пазиш в тайна? Другите ще запазя в тайна, по-късно ще видите и вие. Добре, много благодаря. Хубава вечер от нас. Благодаря ви. Водещите на това прекрасно събитие. Здравейте! Здравейте! Кажете, как очаквате да протече това събитие и защо малко повече за подготовката около него? Ами като цяло, ние просто сме много щастливи, че има събития, че го позволява. Надяваме се съвсем скоро да можем така абсолютно да си отдъхнем от цялата тази пандемия. Пожелавам го от сърце през новата година, да може да бъдем водещи на много повече събития. Да, да, с нетърпение очаквахме нещо подобно да се случи на фона на всичко това, другото, което се случва. Така че на мен лично аз за четвърти пореден път ще бъда водещ на това събитие, този път в компанията на прекрасната Елизабет Методиева. Така че със сигурност ще се сработим с нея. Бляскава ще бъде със сигурност церемонията. Има ли нещо, с което се е променило през годините? Казваш 4 пъти, предполагам, всяка година има нещо. Да, абсолютно има надграждане на всичко това, което се случва. Първо, второ, трето събитие и това сега, влизайки вътре, сами ще се убедите и ще видите. По-различното този сезон, че ще има 2 в 1, нали така бе? Да. Точно така, защото Илия е водил Знаменитост на годината, аз пък съм водила Бизнес и наградите. Сега се обединяват в едно. Обединяваме най-накрая, да, между другото, ние въпреки че се познаваме от доста години, за първи път ще се качим заедно на сцена. Очаквахме да. Този момент и благодарение на Християн Гьошев се случва тази вечер. Благодарим много, да, защото това и за нас ще бъде нещо ново и сигурно съм много успешно. Желая ви много успех и да премине хубаво тази вечер. Благодарим ви.
Добър вечер, скъпи гости! Добре дошли на церемонията на престижните награди знаменитост на годината 2021 и Business и Fashion Awards 2021. Аз се казвам Елизабет Методиева и за мен е чест и удоволствие тази вечер да бъда ваша водеща и то в компанията на моят прекрасен колега Илия Георгиев. Колко време го чакахме този момент, отдавна се познаваме, не кой да е, а Християн Гьошев ни събра тази вечер на една сцена. За което изключително много благодарим, а пък аз за всички вас мога да гарантирам, че ви очаква една невероятна вечер. Моля да се заредите с малко търпение обаче, защото тази година вие присъствате не на едно, а на цели две събития, които ще се случат едновременно. Именно ще връча наградите призовете от знаменитост на годината, както и призовете от Business и Fashion Awards. Добър вечер на всички гости. Много съм щастлива, че Християн оправда очакванията ми, тъй като предадох щафетата относно бизнес наградите. Блестящо сте справил, но да не губя време. Най-важната награда тази вечер, която от сърце, както аз, така и Християн, връчваме, е за госпожа Маринела Рабаджиева, която в годините винаги е била редом до мен, помагала е с огромно сърце, категория благотворителност, категорично за госпожа Рабаджиева. Аплодисменти! Очаквам господин Пламен Кутов да вземе наградата, тъй като тя не успя да присъства на събитието. Добър вечер на всички. За мен е чест, че съм имал възможност да приема тази награда от името на госпожа Рабаджиева. Тя поздравява всички вас и се извинява за това, че не може да бъде с нас тази вечер, но нейните думи са, че тя, както винаги, ще бъде съпричастна, винаги ще подкрепи всяка една инициатива и благотворителна кауза, която си заслужава. Благодаря ви! Катрин Богданова, която взе награда за най-бързо развиващ се бранд. Първо, честито. Благодаря ви. Кажете, какво означава за вас тази награда? За нас е чест, както за мен, така и от целия екип на колекция Кабо, че взехме този приз. За мен, за всички нас наградата значи много, защото това е труда, който положихме цяла година. Знаете всички колко е трудно за български производители да излезнат на пазара, да се задържат и да предложат готов продукт. Ние видяхме много интересна колекция. Кажете ми малко повече за това, нещо ново ли видяхме или изобщо на какво залагате при тези колекции? Да, палтата, които видяхте, са последните модели, изработени от нас. Всяко едно палто го създаваме минимум от 6 до 8 месеца. Всяка една кройка минава през мен. Имам ателие, което прошива първите мостри, нулевите мостри, които се изпращат към фабриките, които шият за нас. Последните колекция мога да кажа, че вложихме страшно много любов, душа, труд. Едно пълто имаше около 7 или 8 нулеви бройки, докато не се спрем и кажем това е кройката, това е шива, това е материята, тези са кристалите, за да замине към фабриките. Това е прекрасно. Ние какво да очакваме сега в бъдещ план от Collection Cabo? Така, в бъдещ план може да очаквате линията, която е Oversize костюм, в детска линия и в дамска линия. В Pop-up Store България, както съм организатор на събитието, което събира хендмейд дизайнери, 70 български бранда ще застанат от 17 до 22 декември в галерията, която е на Оборище 5. Там може да видите
новата колекция. Към нея за дните преди Коледа ще имам отстъпка, 20% дискаунт. Искам да запазим коледния дух, ще се радвам и вие да присъствате. И това е за сега. Много благодаря, ще присъстваме, за да видим. Много благодаря, хубава вечер! На ресторант Русини. Русини взе награда за най-добър ресторант на годината и си говоря с Владимир Кокоров. Честито за наградата! Благодаря ви много! Кажете, какво стои зад тази награда и заобщо какво означава тя за вас? Тази награда е резултат и плод на труда на всички колеги в заведението, готвачи, сервиз, въобще на целия екип. Ние разбрахме за едно интересно откриване. Кажете, какво можем да очакваме в края на годината или заобщо какво планирате вие от ресторант Русини? Ами, не само в края на годината, всъщност то е доста скоро. Последните два месеца сме се заели с много сериозен ремонт в нашата градина. Ангажирани сме огромен екип от специалисти, дизайнери и съвсем скоро ще приключат всички ремонти, с които сме се захванали и предстои едно голямо откриване, което ще трае цели 3 дена. И какво предстои да видим там? Там всеки ден ще има различно събитие. Дати са 2, 3 и 4 декември. Като първата вечер сме поканали сомелиер шампион на България, който ще представи на нашите гости част от обновената ни винена листа, която вече удвои размера си. Ще дегустираме част от вината и той ще разкаже подробно за всяко от тях. През втората шеф Ради Пентров благоволи да гостува на нашия ресторант, където тук по-скоро не мога да кажа какво ще бъде. Знам какво ще, но нека бъде изненада. Определено ще има шоу. Третата вечер вече ще демонстрираме нашето изцяло обновено меню в пълния му вид, като сме ангажирали гост-изпълнители, след които ще има певци и някои други изненади за вечерта. Супер, пожелаваме много успех и ще дойдем задължително. Благодарим, ще ви очакваме. Мен е Дени Радева, която е носител на наградата Естетичен център на годината. Тя е от Рейна Естетик. Дени, честито! Благодаря. Кажи, какво означава за теб тази награда? Наградата означава много за мен и за моя екип. Честа е огромна. На първо място искам да благодаря обаче на клиентите си, които въпреки смутните времена, в които живеем, не ни оставиха и за момент. Истината е, че ние сме тук и сме успешни благодарение на тях и тяхното доверие в нас все пак. Какво послание им оставяте всички вие в екипа? Че красотата ще промени света, може би към едно по-добро. Какво можем да открием ние при вас, като дойдем? Какво най-често правите?
По принцип сега имаме напълно нов апарат за криолиполиза. Това е една неинвазивна липосукция. Имаме също и лазерна епилация, която се повлиява много добре и на кожа с тен. Имаме отслабващи процедури в лицето на VelaShape 3, много хубави почистващи терапии за лице с хидрофейшъл, фризьор, маникюр. Общо взето сме се постарали да се погрижим за един така напълно обновен външен вид на жената, да го кажем. Това е прекрасно. Ние пожелаваме много успехи за напред, все такива хубави награди да печели. Сърдечно ви благодаря. Си с Павел Пенчев, който стана пиар на годината. Павел, честито! Много благодаря. Кажи... За мен е много важно, между другото, че от вас чувам първо честито. Просто защото Code Fashion е телевизията, с която наистина перфектно си партнираме през последната година и вярвам, че общата ни работа всъщност е допринесла малко или много за този приз. О, много се радваме ние от екипа да го чуем. Кажи ми какво стои за тази награда? Кажи ми малко повече за твоята работа. За тази награда стои наистина много труд. Труд, който както за всеки един бизнес мина през много препятствия. Наистина е доста трудно да позиционираш нови брандове и изобщо да правиш PR, реклама, дигитален маркетинг и така нататък в такива доста тежки времена. Времена, които са неясни, с неясно бъдеще. Затова приемам наистина тази награда не само като уважение към труда, който съм свършил, но и като голяма отговорност за по-нататък. Наистина е голяма отговорност. Ние ти пожелаваме много успех и много ти благодаря. Хубава вечер! Благодаря ти! Носителят на наградата най-добър български бранд. Първо, честито! Благодарим от сърце. Кажете ми, какво означава за вас тази награда и заобщо за процеса, за работата? На първо място искам да благодаря, че и за мен е голяма чест, че съм тук тази вечер на тази церемония, на тази гала вечер. Искам да благодаря на организатора Християн, който ни покани, организира цялото това събитие. Тази награда за нас означава адски много. Тази награда е изключително много къртовски труд, повярвайте ми. Аз съм менеджер в компанията Paul's Jeans, работя от близо 4 години. Денонощна работа, 24 часа, 7 дни в седмицата, с голямо семейство съм и съм изцяло отдаден на тези думички, Paul's Jeans. За мен това означава изключително много, защото този бранд на мен и на моето семейство даде изключително много.
като не само на мен, а изцяло на всички. Тъй, че благодаря с цялото си сърце и от собствениците на компанията, които те са трима. Те не можаха тази вечер да са тук, но аз затова съм тук да ги представлявам. Прекрасно. Кажи ми малко повече за колекцията обаче, която видяхме. Тази колекция, която видяхте, тя е от сезон Есен-Зима 21. Тя е съвсем една мъничка част от цялата ни това, което всъщност правим ние и за което се стремим да правим. Всъщност ние произвеждаме около 750 модела годишно. Това е изключително много и да произвеждаш в България е изключително много трудно. Още повече да правиш толкова много модели при тази конкуренция, която виждате и всички знаем каква е конкуренцията. Та смеем да твърдим, че това, което правим е от изключително високо качество, тъй като мога даже да спомена, се сещам за едни дънки, минават през около 55 манипулации, за да излязат и да стигнат до рафта в магазина, който клиентът да си ги закупи. Тъй, че изключително много трудно нещо е и не, така. Да. Не е никак лесно. Също да вметна, Семито е до мен. Семито, отскоро се запознахме с нея, тя е достатъчно популярна от Игри на волята. Тя ни подкрепя нас много, тъй като тя също харесва, подкрепя българското. Да, харесва нашите модели и също така работим съвместно с нея, за което и благодаря с цялото си сърце. И така. Много, много ви благодаря, това е наистина усърден труд. Желаем успех и хубава вечер. Хубава вечер и на вас.